Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за какво правя, когато се събудя, или казано накратко, my morning routine. Много от вас ми писаха, че имат проблеми с ставането, че трудно се организират сутрин и че често закъсняват. Ами, какво да ви кажа? И аз имам такива дни. Но всъщност много зависи от това как съм спала. Ако не съм се наспала, а това се случва, когато ми предстои, да речем, някакво важно събитие или някакво приключение на следващия ден, тогава мозъкът ми просто отказва да заспива, прехвърля всякакви мисли и всякакви образи. Принцът, разбира се, няма такива проблеми. Той просто ляга и заспива, независимо какво го чека на другия ден. Но аз... Въобще ние жените, нали, сме по-емоционални, преживяваме всички неща по различен начин от мъжетата. Какво исках да ви кажа? Да, случва ми се и аз да не съм се наспала от прекалено много емоции. Тогава сутрин наистина е трудно. Обикновено се случва така, че тъкмо вече ми се доспива, това е ужасно гадно, и алармата ми се включва. Това ми е просто любимо. Случвало ли ви се и на вас? Много е странно. Сякаш има някаква магия. Точно да се унеса в най-сладкия сън и зум, трябва да ставам. Слава богу, с удобен матрак това не се случва често. Да, така е. Колкото и да съм развълнувана, има един момент, в който просто е така се отпускам на матрака някак си и от само себе си, гушкам се до принца и съня ми идва бързо, толкова бързо, по-бързо дори от очакванията ми. А когато си се наспал, сякаш всичко е различно, сякаш имаш крила, просто е така всичко, целият ти ден тече по вода. Да, събуждам се сутрин, целувам принца, ако още не е станал, разбира се, след това се изправям в леглото и правя йога за събуждане. А, изненадах ли ви? Да, има такава йога, която може да правите още докато сте в леглото. Доста ободряващо. След йогата следва душ, въобще е сутрешния туалет. Още докато съм по халат, отивам в кухнята и си приготвям една нутрибомба. А най-смешният момент, когато си правя маска от някой от продуктите в нутрибомбата. Например, ето, имам под ръка една ябълка. Ябълка и мед. Просто натривам парченца ябълка по кожата, после намазвам се с леко така с мед и готово. Витамин отвън и витамин отвътре. Спокойно, принцът вече ми е свикнал. В началото само му причинявах лек стрес и оплаха, но и това премина. Така, какво друго да ви разкажа? Да, много важно. След няколко минути трябва маската, импровизираната, да се измие и после, разбира се, слагаме лек грим. Обичам козметиката и свежия грим. А, сетих се. Ами в друго видео мога да ви покажа какво точно слагам, какъв грим избирам в различните случаи. Значи като цяло, аз много не обичам да се гримирам и да прекалявам с грима. След това, разбира се, започвам да се обличам. Тук поне нещата са ясни. Рокля за красавицата или... пак рокля за красавицата. А какво? Какво прави през това време принцът? Ами надявам се, че това той сам ще ви го разкаже в някое друго видео. Понякога като се замисля, ставаме по едно и също време, но в повечето случаи аз се излежавам малко след като той вече е станал. Да, разбира се, неговата работа изисква по-рано ставане от моята и моята не е чак толкова ангажираща, разбира се, но най-забавно е, когато сме заедно. А най-хубаво е в почивните дни. Тогава изравняваме графиците си и се наслаждаваме на свободните часове заедно. Преди да завърша, ще ви дам един съвет. Ако искате сутрините ви да са по-организирани, създайте си ритуал. Тоест, поредица от действия, които всяка сутрин да са едни и същи. Това наистина помага, ако искате да не закъснявате. Също така, много важно е да настройвате алармата. Сложете я 15-ти минути преди реално да трябва да станете. Така ще имате време да се разсъните, да не скачате от леглото и веднага на работа. Много по-хубаво е да си дадете време
преди да станете. Помислете си с удоволствие за, например, за предстоящия ден. Визуализирайте си някоя приятна случка и тогава успеха в работата сигурно ще бъде гарантиран, ще имате среща с интересни хора и след това просто ставате с усмивка. Ами, мисля, че това е така най-важното, което мога да ви кажа, а това е всичко за днес. Надявам се да ви е било полезно и приятно. Ако ви е харесало това видео, дайте едно палче, за да получавате още такива видеа от мен. Също ще се радвам да ми разкажете и вие какви сутрини имате. И въобще, много би ми било интересно да разбера какви проблеми имате, какво мислите, как действате, когато имате примерно някакъв такъв по-стресов ден, как се събуждате. Има ли такива, които обичат да стават рано? Пишете ми в коментарите и ако искате да говоря за друга конкретна тема. От мен весел ден! И не забравяйте, който добре се наспива, той планина повдига. Целувки!